Бесарабовският манастир е единственият действащ скален манастир в България. Тук вярата дълбоко се е сляла с скалите. Историята на манастира е дълга и превратна. Ще видите и какво има дълбоко в планината до и под него. Много е впечатляващо. Но да започваме. Намирам се при село Бесарабово, скалният манастир, посветен на светеца Димитър Бесарабовски, който е и патрон и закрилник на град Букурещ. За да разберем защо Букурещ, трябва да се запознаем с историята на манастира. Той възниква по време на Второто българско царство. Тогава в района на река Русенския лом се заражда силно скално исихатско монашество. Монасите исихасти давали обет за вечно безмълвие и мълчание. Като не комуникирали с външния свят, те можели да се вглъбят дълбоко в себе си и да се отдадат изцяло на духовен религиозен екстаз. Тук във Варовиковите скали те издълбали своите църкви и килии. Далеч от светската суета, те живеели просто и аскетично в постоянни молитви, лишения и безмълвия. Основен ктитор или дарител и редовен посетител на манастира била българската царица Теодора, първа съпруга на цар Иван Александър и дъщеря на влашкия войвода Иванко Бесараб. През първата половина на 14 век баща й Иванко Бесараб е бил силна и значима фигура в региона. На него е кръстено съседното село Бесарабово, а и манастира. Голямата географска и историческа област Бесарабия също носи неговото име. Та даже и нашите събратя оттам са бесарабски българи. Царица Теодора била дълбоко религиозна жена. След развода си с царя Иван Александър, тя се отдала на Бога и станала монахиня под името Теофана Бесараб. Безброй са нейните добри и благоугодни дела. Но чак през 2022 година е канонизирана за светица от румънската и българската православни църкви с името Света Теофана Бесараб. Представям се тук в тези изсечени в скалите килии как се е молила, коленичила в дълбок религиозен екстаз. Тук в манастира е идвал като млад и Влад III, или както е по-известен, Дракула. Вероятно и той на млади години е бил вярващ. Но най-прочутият обитател на манастира е свети Димитър Бесарабовски. Димитър в началото бил обикновен пастир, който имал чиста душа, дълбока вяра и много любов към Бога и ближния. По-късно се постригал за монах и заживял в манастира, отдаден на молитви. Една от най-популярните истории, която се разказва за него, е как веднъж, без да иска, настъпил в тревата птиче гнездо с малки пиленца в него. Този грях го натъжил толкова много, че в знак на покаяние оставил крака, с който настъпил гнездото за 1 година бос, зиме и лет. Така живеел мирно и тихо в манастира до дълбока старост. Паисий Хилендарски споменава като година на смъртта му 1685. След като отдал Богу дух, тялото му не се разложило, а останало нетленно и излъчвало слабо, бледо сияние. Поклонението пред светите му мощи изцерило много болни хора. Поклонници идвали отблизо и далеч. В безвремието на османското владичество манастирът станал важен духовен християнски център. И така до 1774 година, когато при поредната руско-турска война руският генерал Иван Петрович Салтиков взема мощите на светеца, за да ги отнесе в Русия. Пътят му минавал през Букурещ. По това време там върлувала чума,
която по чудо спряла веднага след пристигането на мощите. Жителите на града успели да измолят от генерала да им ги остави. И така и до днес светите мощи се намират в Патриаршеската катедрала на Букурещ, свети Константин и Елена. Макар че никога през живота си не бил напускал района на село Бесарбово, свети Димитър Бесарбовски станал небесен покровител на румънската столица, град Букурещ. След като отнасят мощите на светеца, манастирът запада и бива напълно изоставен и забравен. И така, чак до 1937 година, когато монах Хрисант възражда манастира и го връща към нов живот. Той живял тук до края на дните си. Ето и гроба му. Сам си го е издълбал. Църквата е изсечена високо в скалите. Има изящен дървен иконостас, изработен през 1941 година. През 2005 година румънският патриарх Теоктист дарява на манастира икона с образа на свети Димитър Бесарбовски, в която е вградена и частица от светите му мощи. Така че една съвсем малка част от светеца се завръща обратно в дома си след повече от 230 години. Ако продължите само на няколко стоти метра нагоре по каньона, ще видите един огромен вход в недрата на планината. Всичко някак си е страшно и сюрреалистично. Побиват ме тръпки. От недрата на планината идва една тежка миризма и хлад. Това е един друг свят. Пълна тишина. Влагата прониква навсякъде. Кожата ми настръхва. Студено е. Издълбаните коридори са огромни. Чувствам се малък и незначим. Като че се намирам в някаква величествена катедрала. Не, това е една голяма варовикова кариера. Варовика е калциев карбонат, който намира широко приложение в тежката промишленост, строителството и селското стопанство. А там, над главата ми някъде горе и в страни, е Бесарбовският манастир. Какъв контраст между вярата и бруталният прагматизъм. Някой, ако знае нещо повече за тази кариера, да пише в коментарите. Благодаря за вниманието.